Добро утро, ученици! Добре дошли на Олимпиадата по математика днес в неделя. Госпожа Иванова и аз ще сме ви квесторите днес. Успех, ученици! Да знаете, че използването на мобилно устройство е забранено и ще бъдете дисквалифицирани. Също така не може да преписвате едни от други. Часът е 9:03, може да започвате. Окей, да започвам. И помнете, пазете тишина, за да не си пречите. И така, Веса, аз какво да ти разправям? Тръгнала съм един скрин за кухнята да купувам, ама то трябваше по поръчка, защото нямаха правилните размери в магазина. Да. Нещо не си чувам мислите. А пък свекървата болна, в болница постъпи ония ден, моля ти се. И аз каквото направя, шашардисах се, направих една зеленчукова супа, да нарязах томати, краставици, фите. Каквото имах в хладилника, нали се сещаш? Да, това хубава идея. И аз ще направя. То бива, ама то... А пък щерката ми вика ония ден, че в Швейцария ще ли да ходят, моля ти са. И аз поболях се от притеснение, ама викаме ми да, то имате пари, угащате си. Така е, да. Аз пък да ти се оплача, болна бях ония ден, моля ти са. Ужас. Деца, не говорете.